Продължаваме с друга тема. Илън Мъск обеща, че ще направи Twitter свръхприложение за всичко. Как ще изглежда то и какви нови функции ще има? Ще научим от Мария Кръстанова в The Cube. Здравейте! Изпълнителният директор на Twitter Елон Мъск отново успя да създаде новина, провокирайки вълна от реакции в социалните мрежи. Мъск заяви, че Twitter ще придобие някои нови функции, включително такива като възможност за провеждане на аудио и видео разговори и възможност за изпращане на криптирани съобщения. Както и вече казахме, Мъск иска да направи от Twitter свръх приложение за всичко. Приложение, което ще можем да използваме, за да се свържем с непознати от другия край на света буквално, без дори да използваме и изпращаме нашия телефонен номер до приложение, чрез което ще можем да извършваме дори финансови транзакции. Всъщност, концепцията и стратегията, както това ще се случи, Мъск упомена публично още през октомври миналата година. Интересно е, че ако тази цел, в крайна сметка, в действителност се реализира, Twitter ще има абсолютно същите функции като Мета и Instagram. Това от своя страна автоматично пък означава, че ще има доста по-голяма конкурентност в технологичния свят и интересна битка между технологичните гиганти. Интересно е още, че тази новина идва на фона на обещанието от преди няколко дни от ръководството на Twitter, че компанията ще премахне и ще архивира всички акаунти, които не са били използвани няколко години. Както и започнахме, новината провокира доста реакции в социалните мрежи. Много потребители се питат как точно ще работят новите функции и дали ще бъдат безопасни. Особено, що се отнася до акаунтите, които имат хиляди последователи, как ще бъдат регулирани въпросните съобщения, които всеки може да ни изпрати. Докато чакаме отговорите на тези въпроси, Мъск днес публикува официално в профила си в Twitter, че ранната версия на възможността да се изпращат съобщения вече е налична. Той призова потребителите да я тестват, но да имат едно на ум. Мария Кръстанова и The Cube. Останете с нас. Продължаваме след малко.